Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредното издание на предаването Пресечна точка на телевизия Видим, в което този път ни гостува директорът на районната здравноосигурителна каса, доктор Владимир Вълчев. Добре дошли! Добре заварили! Добър вечер и на зрителите на телевизия Видим. Не сме се виждали цяла година. Да, действително така. В началото на миналата година си видяхме. За нашия събеседник само ще кажа, че е на този пост на ръководството на районната здравноосигурителна каса във Видин, още от самото и създаване, в самото начало и създаването на новата здравноосигурителна система. И да започнем с това, какви изводи направихте в анализа си по финансовия отчет на с касата по изплатените средства за здравноосигурителни плащания за видинчани, които са лекували на територията на областта през миналата година. И има ли повишение на размера на изплатените средства за 18-та година и кои са по-преобладаващите плащания? Извинявам се за дългия въпрос. Да. Има повишение, това вече е обичайно. Всяка година все повече средства се отделят за здравноосигурителни плащания при намаляващо население. Миналата година отново имаме покачване на средствата, които сме изплатили, и те са вече над 30 милиона, по-точно 30 милиона и 700 хиляди. За предишната година бяха 29 милиона и 900 хиляди. Покачването е с около 800 хиляди лева. По отделните пера също навсякъде имат покачване и най-много е в средствата за лекарствена политика, лекарствените средства. Плащанията са следните. За лекарства са малко над 11 милиона, за болнична помощ са малко над 9 милиона, 3 милиона и 200 хиляди са за специализираната извънболнична медицинска помощ, 2 милиона и 900 хиляди са за първичната медицинска помощ, 2 милиона и 200 хиляди са за стоматолозите, около 1 милион и 300 хиляди са за медико-диагностична помощ и 300 хиляди за медицински изделия. Съответно, в здравноосигурителните плащания дела на отделните разходи е следният. 36% е за лекарства, 29% за болнична помощ, 11% е за специализираната извънболнична помощ, 9% са първичната извънболнична помощ, 7% са стоматолозите и 3% са медико-диагностичните, около 1% е за медицински изделия. Това го казвам, за да стане ясно на зрителите и пропорционалното разпределение на отделните разходи. И тук има нещо, което мисля, че ще се променя с времето и трябва да се променя. Болничната помощ изостава като средства и като разпределение от средствата за лекарства. Въпреки, че се покачва, нали, тя постоянно. Сега тези средства е ясно, че след като се повишават и след като населението намалява, на човек от населението още по-голямо повишението. И би трябвало с тези средства да се получи по-добра задоволеност и да се усетят като подобряване на медицинската помощ. Дали това е така или не, е въпрос и за усещане на всеки един гражданин. Би трябвало хората да преценят. Това, което е ангажимент на каста, тя го изпълнила. Осигурила е средствата, изплатила ги, така че срещу тези средства има сключени договори, има организация по изпълнението на тези договори, контрол върху техното изпълнение и накрая, разбира се, изплащане на средствата, които са заработени. Така че касата изпълнила своя ангажимент да осигури средства и те стават все повече. Остава ангажимент и на всички участници в здравеопазването, както съм казал, касата не е единственият участник. Тук и общините, и държавните органи в лицето на районната здравна инспекция, и лекарите, и медицинските сестри, които пряко се занимават с лечението на болните, и самите болни с техната здравна култура, трябва да направим всички заедно така,
че тези повишени средства и тези повече средства да се усетят и да се получи един добър резултат. Не е работа на касата да, според мен, да анализира тия процеси, за които споменахте, но от какво идва това увеличение на средствата за медикаменти, за лекарства, при, както отбелязахте няколко пъти, при намаление брой на населението, от повишаване цената на лекарствените препарати и от повишения брой хора, които ги потребяват. Или от повишения, брой хора, които, как се наричат? Потребители, пациенти, реципиенти, както и да ги наричаме. Не, които хората са получили здравни книжки с хронични заболявания и така нататък. Да, да. Това са консуматорите, на медицинска помощ в тази част лекарства. И от края на миналата година за първи път средствата, които изплащаме за медикаменти, се разделят на конвенционалните, които са просто срещу рецептурна книжка, и тези, които са с протокол, така наречените скъпоструващи лекарства, и които действително са много скъпи. Тези лекарства се потребяват от сравнително малък брой хора в сравнение с другите, а са по-големи по размер и надвишават размера. Делът е по-голям, около 2/3 от всичките лекарства. Това идва от грижата за тези хора, които са болни от по-тежки болести. Тук са множествената склероза, тук са хепатит Б, хепатит С, тук са ревматоидните заболявания. Всички тези медикаменти са много скъпи. Биологично активните вещества, които се използват при ревматичните заболявания, медикаментите, които напълно излекуват в по-голям процент от случаите на хроничните хепатити Б и С, вирусните, медикаментите за множествена склероза. Така че това не е лошо, в крайна сметка задоволява потребности и лекува болни хора, които благодарение на тези медикаменти се поддържа техния живот. И тези медикаменти са животоспасяващи и животоподдържащи. Също така, много голям разход е за диабетиците, инсулина, както и за втори тип диабет, таблетките, които потребяват. Много голяма група са с хипертония от хората, но там средствата са значително по-малко на човек от населението, но понеже става въпрос за един контингент около 11 000 човека, средствата също стават големи. Така че това са причините. Разширява ли се в същото време, как да го нарека, палитрата на лекарствени препарати, които се включват в сравнение с минали периоди? Постоянно се разширява и за това и новият управител на каста, доктор Дечев, правилно поставя въпроса, че както във всяка държава от Европейския съюз, така и ние трябва максимално да се постараем ефекта от тези медикаменти да бъде най-добрия с най-малък разход на средства. Тук въобще не говорим за пренебрегване на потребностите на хората или за лечение с некачествени медикаменти. Напротив, говорим за лечение с качествени, но в крайна сметка обществото е наляло някакви пари в обществения фонд и грижа на касата, като изразител на това общество и като администрираща процеса, е да направи така, че да потърси мерки и механизъм да се получава най-добър ефект при възможно най-добрата цена, да има висока ефективност. Мисля, че се работи в тази посока и ще се получи. В цял свят се държи сметка да се получи ефектът така, че да е максимално изгодно. Пак казвам, не става дума да се пренебрегне никой. Така че тази година ще се работи върху това и за напред. Болничната помощ също ще се правят опити да се планира така, че средства да стигат спокойно колкото са необходими, да се насочват там, където хората потребяват най-много и обществения фонд да има максимална ефективност. Аз точно това, лично аз съм изненадан, че повече средства се отделят за лекарства, отколкото за болнично лечение,
Нали, това е факт, вие го споменахте. Като това са само лекарства за извънболнична помощ. Да, за извън... А там, където имат онкологи, има лекарства, така, които са за... И те са съвсем отделно перо, нали? В такъв случай не трябва ли да има някаква промяна в тежестта на насочване на средства в... Малко абсурдно ми се струва с повече медикаментозно лечение, отколкото примерно за профилактика, за болнично лечение. По принцип дела на лекарствените средства, на средствата, с които се заплащат лекарствени средства, би трябвало да е по-малък. Той винаги е втори по големина, но би трябвало да е по-малък от средства за болнична помощ. И през доста години е било така. За миналата и за последните години, поради въвеждане на нови медикаменти, фармацията е най-иновативният и най-бързо развиващ се дял. Пак казвам, това от една страна е добре, защото действително хората получават животоспасяващи медикаменти. От друга страна трябва да се направи така, че без да намалява медицинския ефект по никакъв начин, да се търси най-добрия икономически ефект и най-ефективното изразходване. Мисля, че новото ръководство на касата, сегашното на Националната каса, мисли в тази посока и очаквам добри резултати за... А на какво се дължи факта, че значителен брой хора от региона са се възползвали от правото си да сменят личните си лекари в края на миналата година? На напускане на лекари и на преразпределение на пациентите. Напуснаха двама лекари. Едната от тях имаше пациенти в 5 общини. Често е ставало дума за това, като отрицателен пример, че не е добре това да се случва, че не е ефективно. Става въпрос за колегата да, ви от Ново село. Центъра на практиката е Връв. Връв е център на практиката. Имаше пациенти, тази колежка от община Ново село, разбира се, Връв, което е Бреговска община, от община Грамада, Дунавци, Видинска Ружинци община, по едно време беше Ружинци, Бяло поле. Така че смятам, че това не е добър пример и че всеки лекар би трябвало отговорно да подходи към своята работа и да прецени какъв брой пациенти може да обслужва ефективно. И времето, което ще губи за път, да не е много, за да може той максимално да обгрижи своите пациенти. А касата дава все по-голяма възможност с по-малко брой пациенти, когато са обслужени както трябва, а това означава прегледани, диспансеризирани, профилактични прегледи, имунизации, да се получават доста добри средства. Превеса на средствата, които се дават вече за профилактична, диспансерна дейност, е по-голям, отколкото и капитацията, която се дава просто, че пациента е в листа. В този списък. Така че това се случва добре, така трябва да бъде, това е принципа. Средствата за дейност да преобладават и да стимулират лечението на пациенти, извършване на дейност, а не просто да се записват максимален брой пациенти и да се пълни листата, а след това тези пациенти да са недоволни и да се оплакват. А какви резултати отчитате от контролната дейност на касата по отношение на лечебните заведения в региона? Има ли и ако има, какви са най-сериозните нарушения през миналата година и евентуално санкции, ако сте налагали? Първо искам да кажа какви са принципите на контролната дейност, специално във Видинската каса, специално моите разбирания. От една страна искам да се уверя, че максимално ефективно и качествено се използват средствата, които заплащаме за тази дейност, както видяхте, хищни са малко. И на среща трябва да имаме качествено лечение. Така че за това се правят тези проверки от една страна. От втора страна, не по-маловажно, смятам, че по този начин касата може да помогне на всяко лечебно заведение да намери недостатъците в своята работа и да подобри организацията
и в крайна сметка качеството на лечебния процес. Наблягал съм винаги на това. И аз, и моите колеги от касата смятат, че тази втора част е много важна. Това кой как възприема това, което нашите контролни органи като експертно мнение дават за качеството на неговото лечение, е въпрос вече на личен подход и там, където се вслушват в констатациите на касата, отстраняват недостатъците, имаме подобрение в лечебната дейност, имаме добър резултат. Обратното не е добър пример. Сега в лечебните заведения за болнична помощ, за да стане ясно на хората какво проверяваме и защо го проверяваме, ще обясна накратко какви са подходите и принципите. Най-важното е винаги дали въобще има пациент или плащаме за фантоми. И затова се прави непосредствен контрол по време на лечението, за да се види пациентите там ли са и има ли ги. В този непосредствен контрол за чест на нашите лечебни заведения за болнична помощ, много рядко констатираме, че някой пациент го няма. Много рядко. Пациентите са там. След като са там пациентите, непосредственият контрол установява и това дали, ако пациента е трети ден в болница, всички диагностични и лечебни дейности, които е трябвало да бъдат извършени на първия, втория и до третия ден, са извършени. Не просто пациента да пребивава там, а дали от постъпването всичко, което е по диагностично лечебния алгоритъм, е свършено. Това също е много важно. Той може да бъде там и да бъде забравен или да бъде лекуван с закъснение или некачествено. Целта на непосредствения контрол е да установи тези две неща. Има ли го пациента и дали на етапа, на който е от престоя си в болницата, е получил всичко. След това, постфактум, вече не когато пациента е там, а след изписването при констатация на нашата информационна система, че един и същи пациент по едно и също време е бил хоспитализиран и е отчетен някакъв преглед в извънболничната помощ. Правим обстойна проверка, коя от тези неща е вярно. Дали пациента е бил в болница или е бил в извънболничната помощ. И в огромния брой случаи той е бил или на едното място, или на другото. И съответно, съответните санкции там, където не е бил. В повечето случаи извънболнична. Има и още една възможност. Пациента да е действително хоспитализиран, да е излезал без разрешение на колегите от болницата и да отишъл в извънболнична и да не е казал, че се води хоспитализиран. Тук отговорността е на самия пациент, но има и механизми, които да гарантират, че това няма да се случи. И съответно пък колегите от болницата трябва да знаят къде са им пациентите в този момент. Друго нещо, което проверяваме, е когато има жалби. Жалбите касаят конкретни случаи и конкретни проблеми, така че те могат да бъдат проверени. За цялата минала година има 5 жалби. Основателни от тях са 3, но те не са за много сериозни проблеми. Те са за недадена епикриза на време и за недобро планиране от активно лечение и след това долекуване към физиотерапия. Да, основателни, но нищо фатално и нищо не се е случило. Така че жалбите са сравнително малко и другите са за хемодиализата, която може би стане дума след това. Да, малко по-късно. И ще ви кажа. Накрая проверяваме и пациента, така наречените рехоспитализации. Изписан от болницата, лекуван, изписан и веднага след това постъпил в същото или в друго лечебно заведение за същото заболяване. Това говори едно, че лечението не е било качествено, щом се е наложило болния отново да постъпи в друго лечебно заведение. Така че всичко това, като комплекс от наши мерки, като свършена работа, цели да гарантира само едно на обществото, че неговите средства се харчат по предназначение, а на лечебните заведения, за да знаят, че от една страна има контрол, и от друга страна, с каквото можем по време на тези проверки, да им покажем слабости и да им дадем препоръки за изпълнение. Много важно е препоръките, много важно е как се изпълняват при всяка следваща проверка. Проверяваме дали това, което сме констатирали, разбрали сме се, видяли сме, препоръчали сме, е изпълнено. И много често то е изпълнено, така че
и има полза от всичко това, което казах. А как оценявате състоянието на регионалната, районната здравна карта и хората от кои общини все още страдат от липсата на лекарски практики или на... Да. И има ли решение този проблем? Това най... според мен е важно. Да, благодаря. Това е продължение на предишния въпрос. Да, да. Защо толкова много хора са си сменили лекара? Освен колежката, за която казах, и лекаря в Градец е напуснал. В крайна сметка, тук трябва да се разбере нещо. Много добре от обществото, това съм го повтарял, но може би се налага и за пореден път да го кажем на хората. В тази система районната каса не е работодател на лекарите. Те са юридически лица, които избират къде и как да работят. И единствено техният избор, който разбира се се влияе от чисто медицински потребности и от това какъв прием получават в дадено село, град, община. Така че тук ролята на местната власт, на кметовете е много по-голяма и само те могат да повлияят дали да привлекат един лекар или съответно да направят така с дейността си, че да стане неатрактивно и лекаря да напусне. Какви са причините, не знам, но един от добрите ни лекари, лекар е в село Градец, който е от началото на реформата и от преди реформата там, и който беше от най-добрите примери, е отишъл в чужбина, в Германия да работи. И съответно напуснал и половиш медицински персонал, с който е работил. Така че тези две липси на лекари са довели до това презаписване. То не е по естествен път, че са недоволни хората. Да. Това са хората, общо взето 80-90% от тези хора са тези, които са останали свободни след напускане на тези лекари. Разбира се, тези хора имат право на свободен избор, както лекарите имат право на свободен избор и решават къде да отидат, така и пациентите решават при кой лекар. Районната здравноосигурителна каса, както винаги съм казвал, е абсолютно коректна и по най-бързия начин и най-изгодния за лекари и пациенти осигуряваме администрирането на процеса. Разбирате, че при всяко напускане се прекратяват договори, сключват се нови, сключват се договори с филиали, правят се графици. Всичко това се прави максимално бързо, максимално добронамерено, но ние не можем да повлияеме и не е редно в крайна сметка да се връщаме към нещо, което сме установили, че не носи добри резултати. Командно-административен процес, който пращаше лекарите по разпределение и те се чудеха как да се измъкнат от разпределението. И докато е разпределен в някое село, изкара всички видове възможни курсове и от трите години, две години и половина го няма в това село. Само личният избор, само интереса, само добрия прием на даден лекар може да го накара да избере. И примерите и времето показва правотата на този демократичен избор. Няма населени места, които да нямат филиал на лекарска помощ. Има само две, значи това е Рабиша и това са Гомотарци, но тези хора от Рабиша са записани в практиката в Димово, практиките в Белоградчик, от не Гомотарци ли каза Гъмзово. От Гъмзово са записани в съседните практики. Или има центрове на практики, или има филиали. Специално отсъствието на тези двама лекари е запълнено по този начин. В община Ружинци, в село Дреновец има лекар, който е от началото на реформата, който винаги си е работил в тази община и който с наетите от него специалисти покрива напълно потребностите там. В община Грамада, там по принцип е проблем, тя отдавна остана без лекар там, но изключително съвестни са колежките от град Кула, които са поели това население, няма никакви оплаквания, вършат си чудесно работата. Пациенти, които имаше същата доктор Серафимова колежка от Цар Петрово и от Тополовец, колега от град Видин. Тук искам да обърна внимание върху добрата роля на кметовете на Цар Петрово и на Тополовец. Дойдоха хората,
свързаха се с подходящ лекар, проведоха си разговорите, създадоха интерес, създадоха му условия и мисля, че нещата са доста добре. И по същия начин и кмета на община Бойница, той е жена, нали? Но, да, Анета Генчева. Да, Анета Генчева. Изключително винаги е била отворена към този процес, изключително активна и отговорна. На няколко пъти се случи, там имаше смърт на двама лекари. В едноседмичен срок, с загриженост, с активност, с съдействието на касата, но основно с нейната роля, тя си намери подходящи лекари, които обслужват населението. Така че дали едно население ще бъде обслужвано добре, дали ще бъде привлечен лекар, дали този лекар ще бъде стимулиран, мотивиран и задържан там, зависи основно от хората в една община, чиито представители са местната власт. От страна на каста пречка няма. Каста винаги ще помогне, винаги със съвет в организацията застанат бързо нещата, но каста не може да изпрати никъде лекар, нито пък да отзове лекар от това. Преди около година в това студио говорихме за почти тогавашно към онова време критично състояние на общинската болница в Белоречек. Промениха ли се нещата в нея и как изглеждат в момента те, пречупени през призмата на одобрените и финансирани от касата медицински дейности, които се извършват там? Белоречек болницата е една от традиционните болници. Винаги съм застъпвал тезата, че тази болница е болница с дълга история, още от преди освобождението от Турско. Болница, която не е изкуствено създадена, болница, която задоволява потребности, освен на населението от град Белоградчик и на хората от община Чупрене, които са още 30, 40, 50 км по-нататък в планински район. Така че тази болница, моето лично мнение е, че трябва да съществува. Но дали ще съществува или не, основно зависи от местните хора и от това те как гледат на нея. В миналата година имаше криза по това време. Тя беше породена пак от непредпазливи изказвания до някъде, от грешни стъпки, които се направиха. И тази криза след няколко месеца беше преодоляна. Към този етап болницата в Белоградчик работи и то много активно. Сега в тази грипна епидемия, осложнение, тя приема доста болни. Така че от към активност и дейност има в момента една стабилизация, ако така погледнем нещата. Ако ги погледнем от друг ъгъл, обаче, изключително тежест за болницата са запорите, които имат за неизплатени през тези периоди, когато беше в криза, средства на хора, които и до ден днешен работят в болницата, или хора, които са напуснали болницата. Голяма част от средствата, които болницата заработва, отиват за погасяване на тези запори. Както към държавни предприятия, към фирми, доставчици, така и към физически лица, които са работили там, завели са дела, имат съответните изпълнителни листове и държат да си получат парите. Така че сега тече един процес, в който едновременно с работа на болница се погасяват и тези стари задължения. Ако така работи болницата, ако продължи в този темп и с тези хора, мисля, че ще се стигне до един момент, когато ще се стабилизира и ще излезе на чисто. Но и тежат много стари дългове за медикаменти, които са правени към фирми. Постоянно се водят разговори от страна на управителката с фирми за разсрочване на задължения, с фирми за консумативи. И за съжаление с хора, които са отсъдили болницата и които освен дължимите средства, които са си заработили, една голяма част от средствата отива по такси, съдии, изпълнители, адвокати и така нататък. Така че всичко е в техните ръце, но няколко пъти се наложи да хода там и да им обясня на всички, че
освен чисто медицински интерес, тази болница е потребна на хората и че задоволява истински здравни потребности, интереса на всичкия болница да работи, защото ако спре да работи, всички тия, които има да взимат пари от нея, няма да получат. Мисля, че ме разбрах и за това и работи болницата. За съжаление, миналата година имаше един много висок бюджет, който бяхме успяли да защитиме за болницата и който те изпълняваха под половината. Бюджетирането е такова, че то не може да се прави за тази или онази болница, а се прави на общи принципи. И тези общи принципи, след като миналата година се изпълняваха в първата половина на годината на половина средствата, които бяхме заложили и можехме да изплатиме, сега оказват неблагоприятно влияние върху бюджета. За първите месеци мисля, че не е проблем, сега сме осигурили и правиме всичко възможно за да обясниме какви са били причините и че те са чисто субективни причини, че са временни, че тази криза не е реалната ситуация и че не са реалните възможности на болницата, за да получим и съответното финансиране. Наминем на Видинската областна болница. През миналата година беше сменено нейното ръководство, но проблемите, поне според мен, ако не е така, ще ме поправите, особено при около възникналата криза в сектора на хемодиализа, като че не са свършили. Бомби са закъснители са тези случаи и може ли да се очакват и други подобни? Да, може да се каже, трябва време за едно толкова сложно за управление тяло, както едно лечебно заведение, особено за болнична помощ. И всички грешки в миналото се отразяват в настоящето. За тези години последните, мисля, че на няколко пъти сме се виждали и сме коментирали, това, което моята позиция и поведението моето и на служителите на Каста през всички тия 20 години, откакто съм директор на Каста, не се е променил. Винаги е било добронамерено, винаги на среща са могли да разчитат на добра експертна помощ и на коректни и добронамерени. Просто аз го разбирам и това е така, че независимо всеки от нас какво работи и на каква позиция, и ние, които сме в здравеопазването, и гражданите на Видин, това е нашата болница. Всички сме заинтересовани тази болница да е в добро състояние, да е добре оборудвана, да има съответния персонал и да лекува добре. Аз не си променям мнението в зависимост от това къде работя или как. Смятам, че болницата има качествени лекари и би трябвало да най-малкото да съхраниме това, което имаме, а да направим всичко възможно да го развиме и тя да съществува в унисон с времето, да се оборудва с нова техника, да има нови методи и така нататък. Така че през всичките години мисля, че това е спазвано. И съм се стремял и се е получавало на болницата да се оказва съдействие в рамките на техния потенциал, техните възможности да се реализира максимума от към резултат. Това, което се случи последните 2-3 години, беше нещо, което по принцип не трябва да се работи по този начин и да се мисли така и да се работи така. Чули сте колко много оплаквани от проверките. Аз ви казах защо се правят проверките и с каква цел. И в чий интерес са те. В чий интерес са и какъв резултат се иска. Никой никога не е могъл да помисли и не е имало основание и не е било, че проверките се правят злонамерено. Напротив. Значи, човек, ръководител, който си е организирал добре нещата, няма от какво да се опасява. Проверките означават увереност, че добре си свършил работа, ако докажат това, или намират
причините и слабостите, с които да подобриш. И в двата случая е печелившо. И когато се уверяваш, че си на прав път и всички околни се уверяват, че ти добре работиш, касата в моя мандат през тези 20 години има над 50 проверки от финансов контрол, от метни палати, от всички органи и никога не съм се притеснявал, никога не съм се страхувал и никога не съм бил злонамерен или не съм се оплаквал, че ни проверяват или да съм посрещал с неприязан на хората, които ни проверяват. И за това съм получавал винаги увереност, че ние действително работиме добре, че нямаме пропуски или че някои дребни пропуски, които са ни показали, моментално сме ги коригирали. Така че който работи добре, няма от какво да се притеснява. Който няма какво да крие и счита, че работи според нормативната уредба, според законите, също няма от какво да се притеснява. Това, което искам аз, което го спазвам и искам и от другите, е да има прозрачност как се харчат публичните разходи, да има отчетност и във всеки един момент да можем да покажем, че тези разходи са насочени там, където трябва, че са максимално ефективни и че няма никаква злоупотреба с тях. Въпреки недоволството на някои хора, ние сме си работили по този начин, по който трябва. Само, че за мен беше парадоксално, че преди няколко месеца едни и същи хора се оплакваха от това колко се проверяват и след това изведнъж, включително и ваши колеги, когато станаха проблемите с хемодиализата, ама няма ли проверки това? Има проверки и те трябва да ги има. И защо се е търпяло това състояние? И защо? Аз бях учуден от следния факт. През на апаратите за хемодиализа, на системата за водоочистване. Да, нали, тия апарати не са амортизирани от последните няколко месеца на 2018. Същите апарати са били през 2017, през 2016 и така нататък. През 2017 около всичките истории с хемодиализа се оказа, че има починали 21 човека на хемодиализа. През 2017, когато беше мандата на старото ръководство изцяло, през цялата година. През 2018 има починали 8 човека и то не е последните месеци, само през цялата 2018. Горе-долу нещата се представяха така. През 2017 са починали само 21, а през 2018 цели 8, което показва една тенденциозност и не е сериозно да се... И до нищо не води конфронтацията в... Аз точно това... То води само до отрицателни последици. Още повече, че разделя се касае за здраве на хората, за човешки животи в... Категорично. От здравеопазването трябва да бъде категорично изхвърлена политиката, политиканството, защото това не е политика, е политиканство, конфронтацията, разделянето на хората... Защото когато се изгуби персонал, и то качествен персонал, хората повече не се връщат. Ако ще и най-доброто ръководство сега, и най-добронамереното, и най-конструктивното да дойде, този, който няма е да добър лекар, магическа пръчка. И си е намерил вече препитанието и се утвърдил, защото добрите лекари се утвърждават и глад за добри лекари има навсякъде, включително и в София, включително и в много добре уредени болници, тези хора вече си намират мястото, печелят авторитет, печелят добри доходи. Така че много трудно е, когато нещо се вкара в него разединяването, конфронтацията да се оправи. А защо престана да функционира покритие скандали? Аз така и не разбрах като страничен човек, като човек извън системата. Защо престана да функционира съществуващия втор хемодиализен център във Видин? Има ли вероятност такъв да бъде разкрит? Разполагате ли с някаква информация дали секторът за хемодиализа, пък този работещ в областната болница, ще получи в обозримо време обещанието от здравно министерство, нови апарати и оборудване, и евентуално станция тая за водоочистката или как се нарича там? Мога да кажа само, че сегашният екип на министерство е такъв, че каквото са обещали, ще го изпълнят. Не са хора, които обещават нещо, което не могат да изпълнят или
или обещават заради самото обещание. Кога ще стане и това, може би ръководство на болниците има по-конкретна информация. Да, извинявайте, че ви питам за това, но дали имате информация? За мен обаче е притеснително, че от близо 60 човека на хемодиализа, когато работеха и двата центъра и предишните години, през 2014-15 година, около 60 до 64 са стигали, обикновено бяха, варираха между 54 и 64. Сега в хемодиализния център във Видин на хронио хемодиализа са 31 човека. Другите, общо от Видин, са 40 и няколко, 43-4 човека, от които другите ходят в Монтана или в Лом. Така че тези скандали, предизвикани по начина, по който ето го резултата, хората, това пътуване не им се отразява добре. Що се отнася до хемодиализния център Антим Първи, причините са изключително и само в управлението на финансите. Всичко каквото учители е заплащане, субективно, как са разполагали и по принцип дейността, няма друг хемодиализен център в България, който да е закрита. Дейността е финансирана така, абсолютно до стотинка. Това са средства, които не подлежат на регулация. Всичко, каквото се отчете, се заплаща. Без никаква регулация, няма делегиран бюджет, няма такива неща. И всичко е заплащано. Как са си управлявали средства и защо достигнаха, пак е въпрос на управление. За съжаление, в един момент ни сюрпризираха изведнъж, че този център няма да работи, без да е работа това на касата, но съответно и ние помогнахме районния център по здравеопазване, за да се пренасочат тогава болните. Това беше точно в февруари месец и точно в началото на февруари, преди 3 години, през 2016 година. А той разполага ли с добри качествени апарати, хемодиализни? Това, значи говорим за център Антим Първи, който приключи. Да. Какво останало? Да, разполагаше тогава. Тогава, за тогава говоря, да. По какъв начин са били закупени или наети, или това не мога да кажа и не е наша работа при проверките. Не, разбира се. Искам да кажа и какво проверяваме ние, понеже имаше и жалби за хемодиализа. Работа на касата е да види как се извършва дейността. Дали пациентите са налични, дали в момента тези пациенти получават съответното лечение и дали в къщи за извънболнична помощ получават необходимите медикаменти, защото хемодиализата е комплексна дейност. Пациентът трябва да бъде транспортиран до хемодиализния център, там трябва да бъде извършена амбулаторната процедура, която е хронио хемодиализа. След това да му се изпишат съответните медикаменти за поддържащо лечение, които да употребява вкъщи. И съответно това комплексно лечение ние проверяваме дали е осъществено. Дали наличните пациенти при един непосредствен контрол отговарят на тези, които са записани в дневниците и журналите. Дали това, което се влага като медикаменти в момента и за вкъщи е изписано, дали са го получили. Условията, при които се лекуват пациентите, трябва да отговарят на медицински стандарти. Той включва площта, изискванията за помещението, за температура в него, за влажност, за състояние на стени, тавани, така нататък, за качество на водата, с която се коментираше. Всичко това е описано в медицинския стандарт и всичко разписано се проверява от районната здравна инспекция и за това освен проверката дали са налични пациенти, дали всичко е при непосредствения контрол е наред, аз съм писал писма до районната здравна инспекция, дали те от своя страна са направили проверки, дали медицинският стандарт се спазва. Отговорът е, че се спазва стандарта и съответно при нашите проверки абсолютно всичко, което трябва да бъде като лечение на пациента, като присъствие и като
медицински грижи е било наред. От тук нататък не мога да... Разбирам. И не ми е работа. Не искам никога да си превишавам правата и да взимам отношение там, където каста няма права и съответно пък да бягам от задълженията там, където има. Така че няколко пъти проверяваме, за да се увериме, че тези хора се лекуват там. Извинете, че пак ви вкарвам в някакви паралели преди и сега, но предишното ръководство на Видинската болница често обвиняваше касата, пък и лично вас, в чести и даже тенденциозни проверки. Като брой тези проверки продължават ли при сегашното ръководство на касата? Колко чести са тия проверки сега, които ги правите? Има ли разлика от преди? Ще си признаете ли такава? Вие казахте... Като отношение? Не, няма. Да ви попитам, сам казахте, че от 20 години съм директор на касата. Мога ли аз само за определени години, за определено време да стана друг човек, различен от този... Не, какво показват отчетите ви, разбира ви, извинявайте. И да искам, не мога, а не искам. През, който и колега да попитате, през всички тези години, по абсолютно един и същи начин, по едни и същи принципи и еднакво съм се отнасял към всички изпълнители. Не съм ги делял по никакъв признак, дали са ми симпатични или несимпатични. По същия начин проверяваме болницата. Сега с тази разлика, че действително проявяват разбиране и констатациите ги взимат предвид. Средствата, които отпускаме на болницата, са предостатъчни, както са били и при старото ръководство. Така че можете да ги питате дали им стигат средства и дали има какъвто и да е проблем организационен от касата. С включването на договорите, с всички дейности около организацията на изпълненията на договорите, информационни, счетоводни, бюджетни, те са много юридически и всякаква логистика, с плащанията от страна на касата и с сроковете и с средствата, които... Не, няма проблем, няма го сега. Не го е имал. Това е изкуствено създаден не проблем, а изкуствено създаден усещане за проблем. Колко ръководството на болницата се смениха за тия 20 години? Някъде 8 или 9 ръководства, нали, като някои са се връщали по 2 пъти или 3 пъти. Можете да ги питате всички. Има ли някога проблеми? Както и тези в извънболнища помощ. Напротив, ще ви кажат колегите, това са ми разбиранията, които не съм ги променял и няма да ги промена. Нали? По простата причина, пак ви казвам, че съм убеден, че всички трябва да работим в едно направление и тези, които сме останали в този град, за съжаление, много намалява населението. Да избягваме конфронтация, да си помагаме. Лесно е да се каже, трудно е да се направи. Защото едно са декларациите, друго е ежедневната дейност. Но това е така, защото аз разбирам техните трудности. Понякога и с пациенти има и трудности от всякакъв характер. Така че там, където мога да им помогна и касата може да им помогне, помагаме там, където трябва да си помогнат сами. Или сами си навредили, с нищо не могат да помогнат. Продължават ли делата на болницата срещу касата? Има ли нови решения? Нови решения има, нови дела. В чия полза са? В полза на касата всичките на 100%. Абсолютно всичките. Вече тази тенденция си продължава. Това са дела заведени от бившото ръководство, които сега излизат решенията на Върховен административен съд. Абсолютно всички дела на брой 28 са спечелени от касата на първа инстанция, а 13 от тях са спечелени и на Върховен административен съд, окончателно са потвърдени. И за съжаление, сега болницата, която е, трябва да изпълни тези 6 от тези, които са потвърдени на Върховен административен съд с заповеди за санкции и 7 са неоснователно получени суми покани. Те излязаха много от тях тук декември, януари, което е много неприятно,
Никой от сегашното ръководство не е виновен за тези дела и тези дела можеха да бъдат избегнати, тъй като във всички тези проверки е имало добронамереност. Ама ще си плати за стари грехове. Ми, за съжаление, така се получава. Много е лошо, когато плащаш за чужди грешки. Ако плащаш за собствените грешки, така. Има някаква справедливост. А когато плащаш за чужди грешки или за чужди неблагоразумни действия, не може съда да се ползва, когато е ясно, че контролните органи са прави, съда да се ползва само за да се забави изпълнението на санкцията. Значи, възможностите за обжалване са дадени и те са демократичен принцип и законов принцип, когато чувстваш, че си прав, а някой нарушава твоите права. Но ако знаеш, че не си прав изначално и си убеден, но искаш просто да забавиш, или както се получи, ето, в един период са тези дела заведени за тези проверки, излизат окончателните решения в друг период, е най-малкото неприятно, но това са... И непочтено бих доварил, но няма значение. Те показват едно обаче, че съда като орган, в който всички вярваме, доказва, че действително сме били и компетентни, и добронамерени, и това, което е констатирано и направено, то е безспорно. Така Вие казахте... че показва добрата работа на каста от една страна, от друга, аз ви казах, бих се радвал да няма такива неща. Вие казахте как работите в общи линии с двете болници, Общинската Белоградчикишка и Областната Видинска. Ще има ли промени в дейността на тези болници? Не. Областната болница във Видин ще работи по 171 клинични пътеки, само с една по-малко от миналата година. Няма да работят по 51-а клинична пътека, което е лечение на исхемични мозъчен инсулт с тромболиз. Употреба и с прилагане на фибринолитици. Отказаха се от тази пътека. 171 клинични пътеки, 23 амбулаторни процедури и 3 клинични процедури. Клиничните процедури са хемодиализа при остри случаи и в интензивното отделение, в ОРИО, интензивно лечение с или без обдишване. Болницата Белоградчик е работила по 20 клинични пътеки и продължава работа по 20 клинични пътеки. Така че нямаме нито разширение на дейността, нито пък спад, нали, или отказ от нещо. Това е хубаво, показва една стабилност в дейността на болниците. Слава Богу, областната болница преодоля този кризисен момент при смяната на ръководството и при тези последвали. Да, имаше отказ на инвазивни кардиолози, много бързо решиха въпроса с намиране на нови инвазивни кардиолози, за да не се лиши населението от една действително дейност, която е полезна и която е необходима на населението. Болницата в Белоградчик преодоля няколко такива кризисни периода, които от външни фактори бяха предизвикани, а и бяха предизвикани от вътре сътресения в самия колектив. За мен, аз съм го казвал и при тях, не е естествено много хора, лекари, които са свързани с болницата, някои от тях са били управители на тази болница, живеят в момента в Белоградчик и да не работят в нея, да работят на друго място. Както аз казвам, че смятам тези болници за наши и че всички, независимо в какво качество, на граждани, на лекари, на ръководители, трябва да направим всичко възможно, за да подобриме дейността им, да ги запазиме, да ги развиваме. Така би трябвало и населението в Белоградчик да го чувства. Поне това съм им казвал, питал. След като те живеят в този град, избрали са да бъдат, това е един от хубавите градове. Мисля, че е град, който може да има и перспектива. Лечебното заведение има даденост като сграден фонд, като оборудване. Има и лекари, които имат опит, живеят в Белоградчик. Каква е причината да не работят в тази болница?
никакви междуличностни фактори не би трябвало тук да се намесват, защото няма печеливши при тези спорове и при тези така лоши отношения. Всички са губещи. Разбрах ви. Мислих да започнем това интервю с предстоящата 20 годишнина от възникването на новата здравноосигурителна система и създаването на Националната здравноосигурителна каса и нейните регионални поделения, но пък тая тема е достойна за финал на този разговор. Какво бихте открил за тия 20 години за развитието и дейността на районната каса във Видин? Първото, което мога да кажа, че съм ножко. 20 години минаха доста бързо. И мога да кажа, не като миг, но ми струва, че много скоро беше. Съвсем наскоро е 23 март. Оправдаха ли се очакванията? Тогава, преди 20 години, това изглеждаше отстрани поне като една малка революция в цялата система. Така беше, защото ако се говори за реформи, за реформи се говори много, това е може би единствената реформа, която се е случила и то в един толкова важен сектор на обществената дейност. Промениха се юридически нещата в здравеопазването, промениха се организационно, промениха се и чисто медицински някои неща. Така че да направиш една промяна, която е организационна, юридическа, е доста трудно. Общо взето се надявахме, че нещата ще се получат. Беше период и на голям ентусиазъм и всички подкрепиха. Това говорили сме и преди това. Първо започна с доболничната. Да, първо започна с доболничната. През 2000-та, от 1 юли стартира доболничната, а от 1 юли 2001-та стартира болничната помощ. Преди да се случи този старт, имаше много организационни мероприятия от страна на каста, които бяха много всички на ръба да не се случат. Сграден фонд, хора, едновременно, общо взето се започна, може да се каже образно, на гола поляна, нали? Без сгради, без хора, без и ентусиастите, които започнаха от всички 28 директори, които започнаха тогава в областните градове. В момента в системата на касата сме 5 човека от започналите през 1999 година. От не знам как да... Дояни ветерани. Дано не сме мазохисти, но това показва, че доста трудно беше. Течеше един процес, в който едновременно убеждавахме колегите лекари, че това трябва да се случи и пациентите. Мотивирахме ги в неизвестното. Никой не обича неизвестното. Колкото и да е лошо статуквото, чисто човешко чувство е и качество, все пак, когато го караш да отиде в неизвестното или в дълбокото, човек да се стъпи се, нали, преди да скочи. Така че постоянно провеждахме срещи, убеждавахме ги, всичко, което тогава сме оговорили, стана. И относно организацията на работа, и относно доходите, и относно възможностите, чисто медицински, които. Ако погледнете картата тогава на Видин, лечебните заведения, какво представляваха, тие, които бяха създадени, как изглеждаха тогава, ние за 20 годишната ще покажем, имаме снимки от тогава, как са изглеждали тогава и как изглеждат сега. Като външен вид, като оборудване с техника вътре, като организация, като лекари, които работят. Пациентите тогава нямаха никакъв достъп до медикаменти, никакви, а не такива скъпоструващи, които са хиляди, десетки хиляди има сега при по-сложните заболявания, които каста осигурява на хората. И абсолютно всеки получава. Лекарите получиха доходи, за които са пъти надхвърлят това, което беше десетки пъти при някой. И като цяло смятам, че е успешно това, което се случи. Каста се създаде като административна структура. Мисля, че има капацитет и експертен капацитет и като отношение към това, което вършиме. Аз говоря за Видинската каса и, както съм казвал винаги, поемам
ангажимент и отговорност за Видинската каса, не за системата като цяло, не за всичко, което се случва в икономиката ни. И за това смятам, че това, което ни е разписано, можем да го вършим, вършили сме го, ще го свършим. Имаме тия възможности като експерти. И освен това, много важно за мен е и човещината. И за това някои тогава бяха млади хора, после след тия 20 години вече не са толкова млади, а на средна възраст, но се старая винаги да има и млади хора, които да успяват да вкарат някакъв ентусиазъм, някакво желание, някаква човещина и така коректност към хората, добронамереност. Считам, че се получава и самия факт, че си говорим за единствения случай, когато някой е искал да каже, че през тези години от над 200 договори имаме и в момента, значи сметайте ги 20 години по 200 договора, по колко договора сме работили, с колко изпълнители и смятам, че сме работили така, че тези хора да са доволни. Това, което е по силите на каста. Така трябва да бъде и занапред. Въобще здравеопазването е дейност, който няма съответното отношение към хората да не се захваща с тази дейност. Значи тя изисква, за разлика от другите дейности, където може да си само добър експерт. В здравеопазването, според мен, е на всички нива. И като лекари, и като администратори, би трябвало да работят хора, които, освен че имат съответните качества и познания като експерти, имат и отношение към хората. Така че това ще го запазим и в бъдеще и смятам, че след години да се вижда резултата от това, което сме положили като основи, като принципи на работа с хората, с колегите. Само тогава може да има добри резултати, когато всички са доволни. Не може някой да преуспее за сметка на другия. Ами, аз много благодаря за този разговор. Мисля, че това тия 20 години здравно си заслужава да бъде отделна тема на един разговор. Кога горе-долу ще отбележите? Другия месец на 23-ти и действително може, нали, да си поговорим на всички трудности, при които сме минали, за постигнатото и за непостигнатото. Аз не смятам, че ние сме направили всичко. Но смятам, че в основни линии това, което сме се постарали, това, което сме заявили тогава, е положена основата и изградена фундамента и трябва да вървиме към усъвършенстване на системата, но търсене на истински слабости е неизмислени. Не заиграване, не с, пак казвам, с политиканстване или с други такива. Има слабости, аз лично, като и хората, които сме от началото, ги виждаме и бихме искали да, когато си тръгваме от тази система, да видим, че много от тия неща вече ги няма от слабостите, а всичко, което е добро, да се запази, развива. Така че има какво да си поговорим за 20 годишнината. Много време мина, много хора минаха през каста. Много различни теми през годините сме обсъждали. Освен за пари сме си говорили за чисто организационни неща. Много проблеми сме решавали, много хора сме задоволили с това, което им трябва. Така че съответно не са имаме за безгрешни и едва дали някой може да бъде такъв. Но важно е да се старае човек, нали, да бъде на ниво и да има такова желание. С времето особено се трупа и опит, трупа се и увереност и никога не трябва да се губи, както казах пак, човещината й. Много благодаря за този разговор и наистина ще помислим за едно отделно предаване точно за това, да си помним годините, когато лекарите, масовите стачки на лекари
и така. Аз за да завърша, само мога да ви кажа, че като бях синдикален лидер, се борехме, това може да се извади от старите страници на вестник Видин, имаше една статия за 100 долара доходи тогава. И ни се виждаше нещо като някаква невероятна мечта. Сега мисля, че са далеч по-високи. Не трябва да се забравят тия неща, и трябва да се припомнят. А телевизия Видин винаги е била, това искам да кажа, изключително коректен и добър партньор на каста. От създаването на каста и тук имате безкрайно много архивни кадри от каста, от ремонта на каста, от първите пресконференции. Дори един филм сме направили с телевизия Видин тогава. Може да се види как сме поостаряли във времето, как са се променили нещата, но от началото винаги сме имали подкрепата, отразявана нашата дейност, добронамерено и разполага с много богат архивен материал, така че ни бъде лесно да илюстрираме това, което говорим, за да се види дали сме прави в това, което говорим и дали можем да го докажем с факти и с снимки. Много благодаря още веднъж. На вас, уважаеми зрители, ще кажа, че бяхте споредното издание на предаването Пресечна точка на телевизия Видин, чието повторение можете да гледате утре и в неделя от 12.30 часа, а по-късно пълния видеозапис на този разговор ще бъде качен и в сайта 44paralel.com. Очаквайте на следващата седмица в четвъртък по същото време. Сега ви пожелавам една лека и спокойна вечер.